Едно време не питахме как се прави. Питахме, има ли нещо за ядене? Овчарската яхния не е от ресторант. Тя е от Балкана, от Стара планина, от Родопите. От местата, където овцете знаят имената си, а хората – часовете без часовник. Горе няма магазин, няма интернет. И никой не казва дай да поръчаме. Каквото е в торбата, това е. И някак стигаше. Месото се реже едро, да има какво да хванеш. Не на хапки. Овчарят няма време за хапки. Лукът, докато спреш да виждаш овцете. Всичко влиза в казана, без мислене. Месо, лук, вода, колкото има. Сол, докато някой каже, става. Вари се бавно, на огън, който не бърза. Докато кучето смени мястото си, а овцете се приберат, а слънцето слезе зад баира. Няма подправки, не защото са лоши, а защото нямаше откъде е. Ако сложиш, става хубаво. Но вече е по избор, а там избор няма. Не е диетична, не е модерна, но е преживяла повече зими от нас. А у вас